Здравейте и добре дошли в днешното видео. И сега ще ви покажа какво си взех от намалението на Cyber Monday, киберпонеделник от Shein. Както знаете, вече доста марки правят Cyber Monday или киберпонеделник, вече нали като мине самата седмица на черния петък и го правят след това онлайн този понеделник. И точно за това сега ще ви покажа какво си избрах от киберпонеделника в Shein. Към първо Лео, ето тук малко може и да влезе в кадър, така като гледам се готви. И мърка може да го чуете. Първо искам да започна с нещото, което нося, и то е ето това якенце. Вие знаете, нещо последно време много ме кефят тези така джерси спортни якенца. Изглежда по ето този начин, в светло-син цвят, отстрани пише R. И ето тези ръкавки са по-скоро мръсно-бяло. Аз мисля, че ще е чисто-чисто бяло. Но нещо е малко по тъмнобяло. Вие може да сравните всъщност реално ето тук този бял кант, че е по-бял от самите ръкави. Но иначе якенцът супер много ми харесва и ми харесва и как стои. Моето в размер S и както виждате е дългичко, но не е оверсайз. Тоест, ако си вземете S, няма да е такова супер широко, а ще бъде нали, точно като за вашата си фигура. Така че ако искате да ви стои по-голямо и оверсайз, трябва да си вземете M, L или XL, нали? Няма, хареса ми доста оверсайз неща, но знаете, че... Абе, какво да ви кажа, хареса ми и двата варианта и за това съм доволна и че това е малко така по-вталено по тялото. А сега нека продължим напред. Ще преминем към вторият артикул, който е ето тук до мен отляво. И хора, този път аз съм сигурна, че ще бъдете супер горди от мен, тъй като всички знаем моята обсебеност с къси якенца, кроп якета и... Просто къси неща. Аз винаги ви казвам, нали, че винаги се облечам под тези яхте, което е истина. Слагам и бодите, и пловери, и блузи, и всичко. Обаче, такова яке дълго, което ще ви покажа сега, не съм имала откакто бях буквално на 12 и мама ми купуваше якетата и просто нямах избор и ги нося, защото тя ми ги купуваше и затова бяха дълги. Но тогава все обичам да са или средни, или... късички, което не е хубаво, знам. Не искам да ми стигне нито кръста, нито яшниците, но аз се обличам под якето, така или иначе. Защо го ви обяснявам толкова дълго време? Нека просто ви го покажа. Избрах си ето това огромно, хора, огромно, дълго, черно-зимно яке. Хора, това нещо е пълен тюфлек. Аз ви казвам, тюфлек е половина. Толкова е грамадно, толкова е пукаво, толкова е дебело, така ще ми топли, седна си обличам одеяло. Аз вече го... ох! Облякох и това нещо така ме загря, така ме затопли и това ме кара да се чудя, това ли чувстват умните момичета и жени, когато си купуват дълги якета за зимите и не са като мен, дали да си взимат къси неща. Топъл живот си живеят те през зимата, защото буквално не усетих никакъв студ. Но тук идва и друго нещо, още не са минусови температури, но съм сигурна, че това нещо на минусови температури ще ме пази. Убедена съм, разбирате ли? Така, сега нека да ви го покажа малко по-добре, защото махнах така развихрането от пътя си. Защото просто съм свикнала на такива големи якенца, но много съм щастлива, че си го взех. Имаме една голяма качулка с ето тези връзки. Цялото яке е с копчета и сип, както виждате. Ще се опитам, като го пробвам да ви покажа горе-долу докъде е, но имайте предвид, че е супер дълго. Тук отстрани на якето, между другото, има сип, който може да го разтворите и якето така да стои разтворено, което не знам защо, има го между другото и друга страна. Не знам дали ще стои по-добре, но такъв мой модел просто. Цяло исках да си взема нали, такова якенце по-дълго, за да мога наистина на минусовите температури да се чувствам добре. Имате си и джобчета ето тук отстрани, да си топли ръцете. И друго какво да кажа за него, освен че просто чак нямам търпение вече нали, да си стане студено-студено, за да мога да го изпробвам. Е в размер S и сега ще преминем към следващият продукт и артикул, който си избрах. И то е ето този красив, леле колко е сладък, розов пуловер на квадратчета, бебешко розово и малко по-тъмно розов цвят. Сега ще го покажа и така изглежда. Мерси! Благодаря ви, че ми казахте на здраве, защото знам, че сигурно сте ми казали на здраве. Ако не, аз си казвам сама на здраве, на здраве. Искам да ви покажа ръкавките, че са от тези по-широките, сеща се тип прилеп, нали? Така към края се събира ръкава, отдолу също се събира по-върчето
И отгоре си имате едно хубаво пол, ето тук да ви обгърне и да ви стопли и да ви е коузи, мекичко и хубаво. А като материя, хора, това нещо е толкова меко, толкова прекрасно и пухкаво и невероятно. И искам също така да ви кажа, че се чувства страхотно върху кожата. Го пробвах и го носих без никакво боди, без никакъв потник отдолу и отново беше толкова меко и нежничко, защото имам доста пуловери, така съм взимала от мола, които като ги сложа без боди или потник отдолу и чак все едно ми е неудобно. Самата материя след много ми е неудобна. Мия принт ме е кефи на тези квадратчета. Аз исках нещо розовичко да ви кажа, защото като цяло аз обожавам цвета розово. Един от най-любимите ми, даже ако не и най-любими още от малка, вие помните, ако сте ми гледали канала чисто в началото му, буквално стаята ми беше розова, ето такава, наполовината бе вече розова, наполовината тъмно розово, тата така ми я беше боядисал, тук беше така разделено на половина, половината беше вече розова, половината беше тъмно розово. Ето така се разделяше от лампички помежду това, така го бяхме направили. Всички стени тата ги редуваше, едната беше бледо розова, колонките бяха, нали, тъмно розово и ето тук така беше разделено на половина бледо розово и розово. О, сърцето ми. Това е толкова сладко. Ах, добре, ето, значи последния път, когато стаята ми е била розова, е било преди 3 години. Значи да, и тогава, защото просто си казах, че вече искам, нали, нещо по-изчистено като цяло. И казах тата да я бъдиса и той я бъдиса изцяло в бяло. И така, това беше моята история. Не знам защо трябваше да я включа, но ето, сега знаете. Я да се включа, отново да се върнем на него, нали, защото говори за него, но както ли. И той е в размер S. Сега, хора, ще ви покажа нещо, което исках да си поръчам от доста време, но не знам защо се не го взимах. Все си викам, ама не, изцяло моят стил, дрън-дрън. Но пък винаги ме е кефил и съм си се представила с нещо такова. Особено ако съм с боти или с някакви високи обувки, това нещо направя... Или като съм с рокля, знаете ли, че като съм с рокля, вие знаете, че повечето яките са ми малко по-спортни. Имам тук там някое по-официално, де? Но някакси се не ми е на сърце. И се съм искала някакво по-дълго якенце, нали? Та, избрах си ето това яке, а то между другото, това е като тип сако, яке и рокля в едно. Може да го носите точно като рокля, хора, но имайте предвид, че копченцата се откопчават. Всички копчета се откопчават, те са такива златни, както виждате. А то е в бял цвят, но в бял цвят между другото. И ето тук, както виждате, ръкавките са такива с попънки. И моето е в размер XS. Типно, както казах, се води, нали, като тип рокля, може, нали, си носите отдолу нищо, примерно. Но аз би го използвала и като якенце, примерно, да имам отдолу, нали, някаква рокля и това да ми отгоре, което ми ще допълва много добре. Това е нещо по-различно, но определено имах нужда от такова нещо в гардероба си. Като материя е доста добро и изобщо не прозира. Следващият избор от Shein и тяхното намаление за киберпонеделникът беше ето тази блузка. Тя е черна с блясък, сребърен блясък, поне такъв глитър, както виждате. Много ми е празнична, хора, представям си я. Дори в смисъл за Коледа празни, защото е черно. Не, обаче, защо пък не, нали? Не всичко е нужно да е червено. Но си я представям нещо като за нова година. Не знам, много ми харесва. Сега ще ви сложа да видите как стои, нали, да не се обяснявам много. Но ето това тук може да го стегнете хубаво и здраво, за да няма мърдане. Ето тук има така малко, загатвате, така закачате се, нали, но едно така нежно и красиво стои. А моята блузка е в размер S. Преминаваме към един супер удобен и кози и сладък сет, който е в ето този зелен, маслинено-зелен цвят с черни кантове отстрани. И в края на крака се събира с ластик. Отгоре е с ластик и също така си имате и връзки, с които може да стягате самият спортен панталон. И в горната част е абсолютно същия цвят, отново с черни кантове. Горно, то е такова като изрязано худи. Сещате ли се, отдолу трябва да си имате потниче със сигурност. Примерно, може да съм с този черен потник и това горнище отгоре и вече, нали, панталонките. Още като видях в Shein, ми изглеждаше много-много сладко и красиво на модела. И вие знаете, че аз такива харесвам, имам в черно, имам и в бежево и в кафяво. И както казах, е супер удобно, а вие знаете, че аз обичам такива спортни сетчета доста и наистина ги нося. Хора, казвам ви, аз през повечето време в ежедневието си нося спортни сетове, освен като се снимам или трябва да отида някъде. Само да го закопчая, защото преди го носих, нямах търпение сутринта. Трябваше да излизам и излязох с него, защото много го обичам. И то е в този нежен зелен цвят.
Хора, моля ви, вижте го. Много ми е нежно, много ми стои изчистено, разбирате ли? И е много различно. Аз такова нещо по моят глан гледах и няма нищо такова, честно ви кажа. И хора не съм виждала много да носят такъв тип цвят или такова яке пък изобщо. И сега ще го покажа малко по-близо. Тук вече идва нещото, че е късичко. Да, кропт яке, късо яке. Но пък си взех и дълго, така че нека не се съдим. Прете с копчета и с цип. На дебелина е доста дебело и е доста тежичко якето. Както виждате, той е като такова се едно гланцирано. Виждате ли как малко се едно блещука? Не блещука, но да, като гланцирано. И моето е в размер XS. Като цяло за дебелина, както казах, би го носила и на студени дни, обаче ще ми е студено на кръста, така че най-вероятно ще нося дебелото дългото яке. А това би го носила на по-нормални градуси. Това е предпоследно нещо. И сега стигнахме до последното нещо. Обаче, чуйте ме сега. Така, последното нещо не е едно, а са четири неща. Защото се продава заедно. Тоест, тук има сега 4 пуловера, които ще ви покажа, в различни 4 цвята, но се купуват заедно като комплект. Имаше между другото много различни вариации на цветове. Някои цветове бяха с червено, сиво, така, много различни цветове. Но аз избрах тези 4 цвята. Първият цвят, който избрах е ето този. Това е нещо карамел, кафяво, нещо такова на снимката. Там малко ми излезе май по-кафяво, но нищо, аз така иначе много ще ми отива. Е, сега се сетих, че ще ми отива супер много с карамелното яке очиин, което, ако не сте гледали, ви показах в черния петък, Black Friday, отново с дрехи очиин. Ако искате, може да цъкнете, ето тук някъде ще го оставя, за да го гледате. Материята е буквално на всеки един хубав пуловер, има еластичност и в черен цвят, защото е перфектно и за есен, и за зима, за целият студен така период сега, който ни очаква, защото може да се комбинира лесно, набързо го слагате сутрин и през вратата, като ми ни взе душата и сърцето, небесно синьо, много е нежно, много красив. Светло-син цвят. Последният цвят, който избрах, е в чисто бял. Според мен това са просто перфектни ежедневни цветове. Много излизат на много добра цена, така като са комбинирани заедно, не трябва да ги купувате по-отделно. И вече приключихме и с този кибер понеделник в Shein и с всички намаления. Линкове за абсолютно всички дрехи, които ви показах до сега, ще има долу в описанието. И ще се видим в следващото видео. Чао от мен!